Здравейте, хора! Реших да ти покажа лицето най-накрая. Моят канал се много срам казва, така че ако някой знае как да си смена името, да ми пише надолу в коментарите, който има канал и знае. И днес ще направим йога чалендж. Първо да кажа, че аз съм Мими, разбира се. Ще направим йога чалендж на английски, на български преведено йога предизвикателство. С моята приятелка бразилка Дженифър. И може да се абонирате на нейния канал Дженерес Гомес, който тя наскоро го направи. Има един-два видеоклипа, но ако ви харесват лайк и на моето видео, абонирате се на моят канал. Този канал е само мой, разбира се. Така, стига говорим, да започваме с видеото, че половината видео ще е само с говорим. Първо ще направим това, което повече ни замотава вече. Тези по-трудните. Първо ще направим тези, които са трудни. Това е. Първо трудните, за после лесните и забавни, за да ги правим, разбира се. Дай. Това не го можеме. Не се виждаме много и зарязани сме и краката не се вижда. Но видеото са малко снимат, така че от тук нататък започваме лесните видеа. Извинявай. Лесните неща. Ето, това е много лесно за нас. Следващото лесно. Ето, квадратчета, които не ги правим. Много добре да ми личат повече напред. Не ти няма нищо. Така. Ето сега, това е противоположното на първото, което направихме. Така. Сега ще направим. В някое друго видео ще направя петак. Имам две зайчета домашни. А тя си няма нищо. Така, ето. Сега се тази Дженифър. Бързо. Ето. Сега ще направим най-забавното. Може да се изложим, но важно, видеята са, за да се забавляваме. И не ни пука, че ще, ако не ви хареса. Пука, защото може да имаме много лоши. Дали? Хайде? Баха, por favor. Ето. Ева тук Дженифър. И това беше всичко, което знаеме. Надяваме се да ви е харесало. Пак казваме, дайте лайк нагоре. И се абонирате долу в канала. Ако не ви е харесало, пишете в коментарите. И ако ни критикувате нещо, не ни пука. Ние сме яки хора. Шегувам се, бе. И пак казвам, видеята са за забавление, а не за да ви е на вас интерес. И на вас да ви е интересно, но повечето са за забавление видеята. Не е нужно да са толкова И така. Добре, това беше всичко. Чао, чао!